И здравейте хора, ние сме FNFG TV и днес в това видео ще играем Minecraft с моят приятел Виктор Крафт. И нека да започнем. Ще търсим кварц, нали? Да, за да го продам за преси, защото ти си някакъв бедняк, който има 100 монети. Аз съм някакъв богатар, който има 18 000, ама вече бих предостатъчно за да ти купувам неща. Паркур малко. Чакай, че малко така не лагва от клипа, ама нищо. Не мога да го взимаш още. Не, трябва да се залечиш. Колко много трябва да се долечим? Не знам, за преди клипа взехме храна. Виж, намерих това. Замък. Скочих от 2 блока и ми повиши акробатика скила. Скочих от 2 блока и пак ми го повиши. Това много ме кефи. Скачаш блоки и ти повишава акробатика. И на мен ми го повиши в момента. Спомня, има някаква дупка, 15 блока, 1 блока. Скачам дупката, с 2 си дигам акробатика скила. Скачам още с 2 акробатика скила. Тук дори не мога да се огъня. Щет. Запалих. И аз се запалих. Тук май има гаст. Бронята едва ми прави денчета. Не чух гаст. Което. Стреля, остри на мен. Окей, готово да стреля в него. Чакай. Ау, какво? Това минава през мен. Усетих ли? Не знам. Това гаст е Dodge Master. О, убихме го. Сега вижте ли тук може да вземем това? Да, вече може да го вземем. Не да от моето. Ще ходиш и намери твое. Блоките. Аз се разделяме, тъй ли? Айде, ма. Сета, нали може да се телепортираме после? Човек! Оф! Телепортираме, ама ти не знаеш дори команда за да се телепортираш на къща. Рот ми нещо такова беше. Фот ми. Плотни хол. Аз си я кажа и няма да изгориш. Сървър лаги. Човек, и там къде бях, може да чува кварц, сега там къде... Дигна ми майнинг скила и тук има дупка. Смятам да правя. Грешка. Не. На мен дори не ми дава да такова. Има лава под мен обаче. Запали ли си? Не. Окей, няма да не умреш. Ще гледам да не удара прасетката. Само да знаеш, че ако умреш, боли. Аз тук ме умрях. Не, обухите ми имат явно федерфолинг. Да, 4. Защо не умрях тук? Трябва да се нахрана, защото аз някъде отидох, дето не знам за къде съм. Излизах майнинг скила. Ще бъде тук да се кача. Защото съм забелязал, има различни скилове, като майнваш дърти, като майнваш всякакви останали руди, камъни. Аз не знаех, докато не си почна да си правя спаунера, когато нали на плота има само дърти. Дърти не дигна някакъв скил. Ей, паднах и пак не дигна акробатик скила. В тази игра те насърчаваш да... Аз си дигнах майнинг скила. Тук ти насърчава да вземаш фол демидж. Това е. Аз се качи отгоре, чай да дропна. Макар че не да рака, ще запазя едно. За да мога да си направя пещ. Макар че две, айде. И естествено ще взема целия. Една секунда. Викторе. Да, слушам. Ще се загуби с разговор. Просто си се... Защо пак така направи? Абе, знаеш какво? какво? Много Просто е така ще направи. защото ме запали. Защо в Майнкрафт обичам лава? Да, после. Няма умра, много хубава броня. Колко ще е полезно, ако си бях взел Fire Resistance Potion, който ама... Тук дали има магма кюб? Лава просто не се занимава. Дали има магма кюб, бе? Добре, защо? Добре, какъв е това 70 см от мен? О, човек, Return to Descender с лък. Какво? Return to Descender с лък. Нали знаеш филмата, като върнеш на гаста това? Ти ли го правил? Не, просто в този сервер за първи път го направи. Не съм много малко Майнкрафт, аз много харесвам Майнкрафт и много ще игра. Тая лава ме нерви. Виж я!
Абе, Кола. какво? И постоянно ми се инкрисва майнинг. Беги! Тук как оцелях, не знам. Но хора тук има доста. Така. Стигна майнинг скил. Това скиловете много хубаво направим. Събираме пари за да таковаме, нали? За да си купим материал. Не, че няма материал. Да имаме парички, винаги са полезни. Парички. Помалително число. Как би ги нарекал? Това са най-ценното нещо на света. Ами не точно така, ама... Да, диамантите са още повече от парички. Ти за реалния свят ли говориш и за тука? И за двата. Реалния не са на парите. Стигна акробатик скила. Сериозно? Много тъпо. За да си максна акробатик скила, просто да му трябва някакви. Бам! Как? Много бам. На моменти не успяваш да му връщаш. За сега 2 пъти не съм му я върнал. Да, и на мен така ставаше. Той с лъка. Ако е с мен, Нямам лък. не се получава. Верно ли си се лъка? Нямам стреле. Една стрела ти лъка има инфинити. Ма нямам. Къде се набутах? Ето нещо ме спамат от всякъде, аз не ги виждам. Еца. Добре, оцелвам го и гърми. Газ хакер. Не е толкова хакер, колкото лагва. Заради... ми се вдига майнинг. Шет, как се казваше командата, че умра? Дай наклона черта и стрелка нагоре. И Enter. Получи ли се нещо? Да. Би трябва така да ти го напиша. А да имаш никой. Аз винаги така правя. Никога не пиша цялата команда всеки път наново. Да си взема стрелите, най-добре ще. Тя е една стрела да взема. Една стрела имаш инфинити. Повече не ти трябва да. Скоро сигурно ще рестартат неда. Защо останих пържолите? Ево ти скоро сигурно стане за ранг ютубър. Как така? Съгласен ли сме? За какво? Аз си го позволя на погрешка. В момента не дара ли си? Да бе, купая си. Ама, какво каза нещо за ютубър, че аз нещо стана? Да бе, скоро ще станеш ранг ютубър. И какво е това? Ами, това ти е... Айде ми. What? Като имаш 300 съба? И трябва редовно да качваш, да получаваш гледания. Ти ще го направиш скоро. Аз чуя да влезна ли в това да не да замъка. Човек, как ще да разбия един пигман? Акробатик скилс! Ще ти кажа, че ако ланшотни за пигмена, няма да нападат останалите, ама сети, това е само във версия 1.10 или 1.10, не са на 1.8. Това е сървъра, не е за нещо. Това не мога да го чупа. Тук ме нападнаха магма кримове. А тук магма блокове май няма. Не, казах, че мен са ме нападнали магма кримове. Ама май няма магма блокове, аз казах. Да, де, Защо не можеш да потушаваш огъня? защото си в зоната, не се троши. Да тушиш огън, много умен. Не, то си зона, когато не можеш да тушиш блокове, защото не можеш да изгазиш огън. Да бе. Защо не си взех ендърперлите? Никой не те знае. Колко в момента ми липсва с втората ръка. Носиш ме по-дълго с втора ръка. Така да постъпите гастове. Не събира хора обаче. Една тук. На 50. Така съм си ползвал крипа без диск. И пак сме тук малка паузичка, по погрешка, разбира се, никога няма правя просто нарочно. Ето как, дали ще ми дигне... Това път скочих, дори без да поема половин сърце демити, въпреки всичко ми се стовили кобати. Човек, аз поех половин сърце демити, такъв 50 метров скок. Имаш федерфолик на бутушките. Федерфолик значи е много най. И благодаря, че бяхте с нас. Ние бяхме Happy Nifty TV. Защото времето свършва. И до нови срещи. Довиждане.